И така, Сашо срещу Заки. Тази вечер, финалите. Ready, go! И сега, включваме и крачетата. Сега пак ще ви кажа след малко. Ready, go! Едно на едно, това е края. Който спечели, си заминава от България. Директно. Аз къде ще ходя? Не знам. Избери си Малдивите. Ако искате пък с трап. Ready, go! Ей, тук направо ти скорби. Дай, какъв е резултат? 2-1 за тебе. Ако си, че им давай наистина... Давай, да, играйте. Ready, go! Бау, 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 бау. Ай, без фаул.